Se razgore, majko, ja sam tebe.
Ajde, stari, ajde, ti si!
Корениките и сега продължаваме с поздравите.
сте двете, добре, добре. Спокойно. Ивана. Айде, Николов, ключек за Ивана. Айде, Ивано. Сега ще кажем за всички, спокойно. Наре. Айде, Николов, ключек специално за Ивана и за Августина. Thank you.
по-спокойно, някои желания има ли от вас? Добре, сега, приключен, нещо второ. Добре, замързете си, да закусваме. Един хубав ключен, по-памет да бъде, не е много бърз, да не се избори. Айде! Айде, оркестъра! Давай! Thank you.
Tibetu in semejstvo. Ako ste propustili nekoj zapotanac za pozdravi, može da se javi pri orkestru. Ako ima neko za kastel, също može да дойде при оркестъра и да се направи неговото. Thank you.
Yeah.
директора за репрезентацията на Лидера на Германия, за всички гости.
Ostavi
državno prijateljice Majko. Ljubav
se umira.